За да направите видеозапис на екрана, от менюто с инструменти се избира средства, а след това запис. Появява се помощен инструмент. За да започне видеозаписа, се избира бутона в средата. Помощният инструмент се скрива и в лявата част на екрана се появява бутон за спиране на записа. Всичко, което се прави по работния екран, се записва автоматично. Записът се спира след избор на малкия бутон. За да се запази във файл, е необходимо да се избере бутона «Спри». Появява се диалогов прозорец, в който трябва да се въведе име и място за съхранение на файла. С горния бутон може да се включи камерата на компютъра и при запис да се записва видеото, което тя снима. С бутона с запчатото колело може да се задават настройки за видеозаписа. Приключването на работа с инструмента става, като се избере долния бутон.